Кратка водена медитация. Синият щит на Архангел Михаил. Поеми бавно и дълбоко въздух. Напълни гърдите си. Усети как се оголемяват. Издишай и затвори очи. Вдишай бавно. Представи си как се изпълва със спокойствие. Представи си, че си обгърната от сияйна, наситено синя светлина. Това е енергията на Архангел Михаил. Усещаш ли я? Тя действа като щит около твоето тяло. Кажи си на ум или тихичко: аз съм защитен. Аз съм в безопасност. Аз съм изпълнена със сила. Вдишай всичко излишно, което не ти е нужно, и отвори очи, запазвайки това усещане на сигурност. Тази практика е направена за теб. Тя е идеалният момент, когато имаш нужда от енергийна броня.